Здравейте, здравейте! Все още не се е стоплило, така че затова съм с якето, но след малко ще стане приятно, годно за живот. Преди малко запалих камината, още не се е усетила топлината, но ще стане и тази работа. Тази седмица свършихме неща, които вече сме ви показвали, така че ще преминем направо на крайния резултат. Боядисвахме, редихме ламинати, первази, подреждахме, пренареждахме, чистихме и всичко, което вече сте виждали. Затова е редно да преминем към крайния резултат, който можете да видите какво сме направили за една седмица. Ще слезем в мазето да ви покажа киселото зелие, да го приточим, защото всеки ден трябва да се върши тази работа, въпреки че ние сме малко несериозни и през ден, през два го претакаме, но трябва да се прави, за да не хване тази така наречена сага отгоре, което е едно като бяла ципа. Представлява, не бива да се случва това нещо, нямам представа защо, ако някой знае, нека да ми отговори в коментари, много ще се радвам някой да ми каже защо не трябва да се случва това и дали ще вкисне зелето и какво ще се случи, предполагам, че това е причината, но все пак наистина нямам никаква представа. Имаме ново проблемче с водата долу в мазето. Този път не е с дъждовната вода, въпреки че дори в момента вали. Този път е с вероятно спукана отходна тръба, което е голям проблем, защото тепърва ще започваме да включваме съдмиална, ще използваме мивката в кухнята и отзад. Туалетната се ползва, все пак всички тези източници трябва да отива някъде водата от тях и трябва да го отстраним. Ще къртим в гаража най-вероятно, за да може да се подмени тази тръба и да се направи като хората. Ще я направим с някаква изолация, за да може поне зимата да не замръзва и да не се пука, или ще видим какво решение ще вземем, за да може да се ползват всичките водоизточници и водата от тях да отива някъде. Ще ви обясня малко плюсове и минуси, които в момента се сещам за живота на село, защото мисля, че това ще бъде интересно. Ето плюса в момента, камината, която гори, е много красива за гледане, приятно, топличко да се залепи за нея човек, но пък минуса и е, че трябва да се ходи за дърва в студеното време, които са отзад на другия край на двора. Но това е всяко нещо, си има положителни и отрицателни страни. Трябва да се свиква с тях. Сега започвам да ви показвам какво сме свършили. Обръщам камерата и действаме! Започваме с скринчето, което е вече сглобено. Тук сме попуснали по един рафт, но няма значение. Все още нищо не е натикано като разни неща вътре. Цоклите са сложени, ламината е подреден. Всичко изглежда великолепно. Преместихме рутера. Навън тревата в момента най-вероятно преживява чудесно нещо, защото дъжденцето я напоява. Сложихме дивана. Остава ето тук отзад от този извод. Ще се качи едно контактче. Тук ще се направи като обличане, някаква етажерка да го наречем, въпреки че то ще бъде куфар, в който просто ще бъде вграден контакта и няма да стои така като дупка отзад зад дивана. И отгоре с изкачаш контакт ще може да се ползва, да може човек да има ток там. Лампите сте ги виждали. Гредата също сме показвали. Ето, всичко свети, дори гордо мога да покажа. Тук трябва да се изчисти прозореца, което остава като нещо завършене по хола. Ето и каминката. Този път без никакви проблеми се запали миналия път къдеше и наистина нещата се оказаха малко по-трудни отколкото трябваше, но се справихме. Тук прозореца е изчистен, изглежда мръсен, защото отвън е мръсен, но отвътре не е. За наше щастие. Всички уреди вече са вързани по кухнята. Аспирацията е вързана. Аспиратора не е супер мощен, но няма никакво значение. Тук, може би, ето, върви си всичко. Нагрява си. Котлоните загряват доста бързо. За секунда става червен. Така че ще си влезе в употреба. Тук всичко е вързано. Съдомялната след малко ще бъде изпробвана, защото всички тези натурии, които са донесени от града, вече за да се ползва кухнята. Имаме и
разни новички чашки, чинийки, всякакви дреболи за кухнята са закупени и е готова за употреба. Само трябва да се измият всички чаши и чинии, които бяха отзад в кухнята импровизираната, която направихме. От банята вече е боядисан тавана и малките части от стените, които се сбоя, остава да се изчисти, защото от фугирането, което беше с черния фугинат, просто има доста големи щети нанесени. Все още тук сме на ремонтно поле с четки на етажерката, но след като се боядиса това, което беше изкъртено, когато се слага вратата, вече си изглежда добре. Тук плочките също са залепени. Днес предстои да фугирам и тях, както и към вратите. Ето тук също не е фугирано, да мога да отлепя финално всичките лепенки и да ни остане тук да се напълва с силикон. И тук към плочките на камината също с силикон ще се прави, за да стане стабилно и да може да се ползва. Тук в кухнята също сложихме первази, а не цокли от плочките, за да може плавно да се прелее ето тук от перваза на ламината към первазчето на плочките и да се стане един добър преход. Тук личи колко е така е като дъга тази стена, но пък къщата е здрава, въпреки че наистина е доста крива. Тук в банята ви показах всичко. Тук виждам забележки по тавана, които след малко ще отстраня. Минато е на една ръка само. Та ще трябва да се мине на още една ръчичка. Тук конвектора не съм го пуснала, защото в момента не ни е нещо супер належащ. Тук боядисахме отстрани цокала и се е получило в интерес наистина доста добре. Три пъти на три ръце е боядисвано. След малко ще му разлепя и хартиеното тиксо. И вече приключваме с цоклите. Тук отгоре също е боядисано над цокала, където беше лепено. То е завършено финално. Дори остана ни ламинат за тази стаечка, която решихме да правим съвсем последна, защото в момента не ни касае особено. Стълбата смятаме да я махнем. Тук ще се направи една вратичка от някаква дограма, ПВЦ предполагам, за да може да уплътнява наистина добре и да не влизат нито разни мръсоти, нито студено, топло там, каквото е времето. Продължаваме обиколката. Тук по терасата ще се чисти в някакъв момент, но ще видим кога ще бъде това. Смятаме тази година, ако успеем, ето тук да си монтираме тоалетната, да се боядиса и на земята някаква настилка. Ще видим дали ще бъде някакъв балатум или изкуствена трева, си приказахме да се сложим, но ще видим кога. Тук радиаторчето е подготвено сега за зимните вечери, иначе на стената ще сложим конвектори тук, както в детската стая. Сега ще покажа как е застанал там. Ето го. Тук е конвекторчето. Наложи се да местим контакта. Той се падаше. Ето тук то се личи къде е било замазвано допълнително. Падаше се отзад, точно зад конвектора, защото пропуснахме да измерим. Разбира се, когато купувахме конвекторите, да се наложи да се прекара контакт малко по-вдясно, за да може да се събере конвектора, но в крайна сметка се събра и при затворена врата, както ви казах, наистина доста бързо и ефективно се действа. В ателието нищо ново не се случва, освен че кафемашината се развали за пореден път. За пореден път сега малко антиреклама. Когато се купува нещо сравнително евтино, как то излиза скъпо, консумативите и са скъпи, намират се много трудно. Помням да взема тази чашка за миене и тук трябва да се чисти. Навсякъде общо взето ни остава да се изчисти, защото просто натуриите започват да стават в повече и чистенето ще бъде по-трудно. Тази машинка за 2 години се чупи 3 пъти. Беше в сервис около 4 месеца и се оказа, че платката е по-скъпа от самата машина.
Така че я замениха с нова, която след третото пускане отново издаде багажа, но това е положението. Сега се сдобихме с друга, която е сравнително една идея по-скъпа, не е нещо супер фрапантно, но в крайна сметка трябва да сложим дървенце. Сега ще отида да взема едно дърво и след това продължаваме с огледа на мазето. Тук се чакат също тези бурканчета, трябва да ги сваля в мазето и разбира се да бъдат подредени. Чайника, който ни беше в мазето, той е здрав, малко е ръждясал и ще видим как да го подобрим, за да може да се ползва по издрание, но пък в крайна сметка може да ни свърши някаква работа и да се използва за варене на чай или там каквото друго сме решили да си варим. И наистина се надявам, че ще успея да го преведа в приличен вид, за да се ползва и да си върши работата за варене, за чайчета, за кафеца и за всякакви неща. Ето негатива на камината. Трябва все пак да се поддържа постоянно, не е като електроуред да го включи и да го изключи човек в последствие, а просто си трябва постоянно, тук трябва да се доотлепи тиксото. Сега да слезем в мазето и да видим какво се е случило. Ето тук е водата, която избива. Днес е просто влажно за сега, защото не съм пускала никакви уреди и не съм пускала вода. Тук нямаме влага вече, поне за момента. Надяваме се, че ще продължи да няма и нещата ще се наредят. Бойлера за сега сме го оставили включен, за да поддържа топла водичка. Не знаем доколко е удачно. Селото зеле пускам, за да се източи и да мога да прелея. Намерихме си речен камък, който да сложим. И исках да ви покажа тук нещо, което е забавно. Морковите започват да растат наново. Така се съхраняваме морковите. Имаме пласт пясък, пласт моркови, пласт пясък, моркови пясък. Те са започнали отново да се съживяват и да си растат, но така ги запазваме заедно с праза. Ще имаме за доста по-дълго време морковчета и ще можем да си ги хапваме и през зимата. Решихме да не ги оставяме в земята, а да ги съхраняваме по този начин, изчистени от листа. Те продължават да си живеят, но пък могат да се запазят за по-дълго време. Все още имаме дини. Освен това, едната е изгнила, ще трябва да се изхвърли, за да не гният и другите. Тук са ни всичките семенца за всякакви растения, които смятаме да съдим до година. Имаме боб, имаме това са семената за дините, тук имаме копър, има грах, има магданоз, тук ни е баклата, която освен това също се съхраняваме. Тук имаме разни инсектициди, които са ни необходими. И това е, което съхраняваме като семенца. Всичко друго ще бъде купено на момента, когато дойде време да се сади. Ето ги цветята. Всичко е зазимено. Съхраняваме част от картофите на комшиите, защото те нямат къде да ги държат, но трябва да се чистят. Нашите са изчистени и си чакат реда. Един приятел ни даде кивита. Той си ги гледа в двора, което е наистина чудесно, но трябва да стоят около месец преди да се консумират, защото иначе те са зелени, явно така трябва да се берат. Но искат много-много вода и все още ние също искаме да се съсадим, но все още просто нямаме възможност и не знаем къде да ги сложим, за да може постоянно да се поливат. Ето така, ще оставим камерата, за да излия водата отново в зелето и след това ще продължим към двора да ви покажа какво е останало в нашото дворче. В
по-късно отново ще я направя тази процедура. Защото трябва да се върши, така че до вечера отново съм тук да претакам зеленцето, за да стане чудесно. Още около 10 дни ще му бъдат необходими, за да може да се консумира. Навън в момента вали, не знам при вас вали ли или не, един котарак избяга. Ето тук от капчука постоянно тече вода. Това също трябва да се отстрани като някакъв проблем, защото наистина ето една есенна картинка. Всичко е опадало, листата са опадали, бананите са заземени. Духа доста сериозен вятър. Но ще успеем да отидем до отзад, за да ви покажа и градината, какво се е случило. Нека да си прибера така якито. И ще отидем да видим и там. Тук трябва да се направи и този капчук. Все пак да тече някъде, да се извежда в тревата, а не така да тече над цемента. Но това го чакаме да се случи, когато се излият пътеките. Допълнително, за да се направи новото ниво, което ще видим с колко ще се вдигне и дали въобще ще се дига. И тогава да се монтира новият капчук. Тук надали ще мога нещо да ви покажа, кой знае колко, защото е супер кално. Но все пак ще се скрия тук в подкъщичката, за да не ме вали дъжда. Ето камарата с шума, която е събрана. Все пак оставяме разни шумки в почвата, за да си придават хранителните вещества. Всичко е опадало. Ето ги зелките. Оставили сме си няколко зеленца, за да може да си имаме за прясна салата. Всичко друго съвсем скоро, когато спре да вали. Сега чакахме дъждовете да започнат, за да се омекоти малко почвата, да е супер твърда като камък. Но когато спре да вали, ще се заемем с фрезоване и може би някаква по-плитка оран, за да се подготви почвата за до година и да можем да садим. Ето ви още едно нещо, което е според мен хем плюс, хем минус на живота на село. Да, имате супер чиста храна. Неща, които ще са много по-хубави, отколкото тези, които се продават на пазара. Сега, като купувам домати и краставици, просто намирам фрапантна разлика между това, което ние произвеждаме и това, което се купува от магазина. Но тази храна иска много грижи и работа цяло лято и след това консервиране евентуално. Показвам ви колко орехчета има и сега от дъждовете ще нападат. В момента, в който спре да вали, ще мина с една ковчка да ги събера, за да можем да си ги изсушим. Така перманентно, когато минава някой види орех, си ги събираме в една кофа, за да съхнат и в последствие да си ги хапнем. Още едно нещо благодатно от природата, което имаме. Тези орехчета и лешниците и всичко, което имаме в двора засадено. Тази череша, старата, която е умряла, най-вероятно на пролет, просто ще я сечем, ще я изрежем и ще остане само малката фиданка, която засадихме тази година, заедно с другите дървенца, които са ни новички. Бадемчето, единия бадем отзад, сега ще притичам да ви го покажа и него. Той беше на умиране, но се надявам, че ще го бъде. Тук имаме още малко магнанос свеж. Розмарина, който в интерес на истината за нищо не ползваме, но пък искам да има разни видови разнообразия. Бадема дори е тръгнал нови листенца да прави, за кога не се знае. Ето на лозите абсолютно всичките листа вече са капали. Продължаваме нататък. Тук има малки тревни площи, по които може да се стъпва без да се накаля човек. Ето го другия бадем. За разлика от този предния, неговите листа са в този вид от около месец, което малините
продължават да зреят, въпреки че няма за кога. Наистина е доста изненадващо да се види такова нещо. Ягодите остават тук и до година. Ще ги посмалим малко, но пък ще си бъдат тук. Коловите сме ги оставили. От тук насетне ще разместваме културите, ще ги разменяме. Домати, краставици, картофи. Ето една зелка, вече станала огромна. Но коловите ще остават на същите места. За сега поне, докато са стабилни, защото няма смисъл да се разместват при условие, че са добре забити. Глога също е окапал. Всяко нещо си се подготвя за зимата. На лешника са останали само няколко листенца. Ето го едно орехче. Ще го взема и продължавам нататък. Други плюсови и минуси за селския живот мога да ви кажа е, че в самото село няма някаква, кой знае каква работа за вършене. Има няколко магазина, т.е. една железария и два хранителни магазина, които в момента си имат персонал, така че сме обвързани с работата в града, поне за сега. Тук кога ли ще дойде времето да си излеем беседката и да си продължим по план. Стоиме се навън, но времето никак, ама никак не е подходящо. Това дърво на комшиите, супер огромно, по-уловния. О, тук не съм отключила дори. Добре, продължаваме по по-дългия път за обиколния, за да мога да вляза в къщата, защото отзад се оказва заключено и няма как да се премине. Тук всичко си е сухичко. Ето тук по терасата явно навява доста дъжда, но това е какво да се прави. Природата си е природа. Както казва Емо Чулаков, време е, не можем да му се сърдим. Тук все пак ще надникна. Няколко гредички са съборени. Тече си водата от лука, но преди течеше отгоре върху гаража, сега поне тече тук настрани. Вратите ни постоянно се разместват на гаража. През лятото свекъра и Тенко ги бяха нивелирали, но отново са се разместили от температурните промени. Нагласила съм си храна за котките, но котки за сега все още няма. И не знам дали ще има в това време, те ще се крият. Тук единственото, което сме пропуснали, е да боядисаме тавана. На този етап няма да успеем да направим да изглежда страхотно тази част, но поне когато караме празниците и оставаме за по-дълго време, тук ще се сложи вратата, за да става една въздушна възглавница между вън и вътре, където ще се отоплява и да бъде по-ефективно отоплението, за да все пак да има някакъв смисъл от него. Тук нещата се случват добре. Доволна съм, разгоряло се е. Миналия път тук в тази манинката камера си направихме за първи път готвено ястие. В момента е 150 градуса. Стига до около 400, когато се накладе да си гори доста сериозно. Сега се занимавам с всички тези дреболии, които смятам да измия в миялната, да ги сложа всички чаши отзад, за да може наистина да подредя в кухнята всичко и да бъде готово за живеене. Тук като се получи наистина готино, доволни сме от резултата. Смятахме, че ще бъде по-тясно, защото тази пътека се очертаваше да бъде много малка, но пък се оказа, че си е напълно функционално и може да се ползват. И първо ще има някакви други аранжировки, вероятно изкуство някакво, картини или там аз като един любител на изкуството много искам навсякъде да имаме разни картини, не само мои, ами и на всякакви художници. Всичко се връзва, което на този етап ни радва много, много, наистина сме щастливи и от кухнята, и от всичките стаи. Остава да се направи едно основно почистване, особено на банята, която е с най-крещящата нужда, и да си живеем. Това е! Това е! Стана малко по-дълго, отколкото ми се искаше, но се надявам, че ви е харесала тази дъждовна разходка вътре и извън къщата по двора.
Наистина ми се оставаше на двора, стоим се навън и в градината ми се вършат разни неща, но просто е невъзможно в такава кал да се прави каквото и да било. Поне си намерих едно орехче, сега продължавам с организацията на кухнята и започвам да чистя малко по малко всяко ъгълче, за да се получават нещата като хората. До нови срещи, всичко най-най-най-хубаво и чао!